Димитров и Тодор Неделев. Този път двамата размениха ролите си. Димитров изведе Неделев. Неделев, хубаво центриране. Хамер излиза и боксира. Тодор Неделев ще центрира. Никакви проблеми този път за Роуен Мускат, който изчисти, но Радослав Димитров не обезпокояван. Отново има възможност да потърси свой съотборник. Бодуров успя да продължи топката с глава напред, но там не беше нито Гъргоров, нито Ивелин Попов. Двамата са изнесени от наказателното поле. Центрира топката в наказателното поле. Тя отново е избита, но не добре изчистена. Клейтън Фейла връща топката назад към една дозина отбори в Германия, а в момента се състезава за Люцерн в Швейцария. Хабер боксира топката пред погледа на Иван Иванов. Размина се централния защитник. Сега Радослав Димитров трябва да внимава, топката е отнета. Buffon con i pugni, poi la girata, ancora la palla in aria, attenzione al colpo di testa Buffon, altra girata, altra conclusione e ci salva Thiago Motta sul tiro di Iliev. Quanti rischi, Rangelov vicino alla segnatura prima di Iliev, i due nuovi entrati. Jordan Minev, Italia in 10. sì, perché non ce la fa Antonelli. Il cross di Iliev allontanato, il pallone al limite dell'area, ci ha provato Gadjev e adesso calcio d'angolo a terra. Intanto altro angolo per i nostri avversari, Gilardino con qualche affanno, di nuovo corto, ma attendiamo l'azione intanto. Sì. Ancora l'angolo e questa volta è Pirlo ad allontanare, ma non ci sono maglie azzurre in quella zona di terreno. Veselin Minev, adesso c'è grande sofferenza. Popov, Veselin Minev, Bodurov allarga sulla destra dove c'è Nedelev, contro Abate. Nedelev, il tocco di Diakov, Nedelev, il sinistro, ecco quello che sa fare benissimo Nedelev. E attenzione perché su angolo abbiamo rischiato. Pallone che entra in area, poi prova a coordinarsi Gadjev, colpisce non bene con l'esterno destro. Sono chiacchiere inutili. L'angolo per la Bulgaria, il pallone allontanato da Maggio, ma è di nuovo Mikhailov, fa addirittura disturbare Buffon. Svettano Gilardino e Chiellini, raccoglie palla però Gadjev, la cede a Delev, da questi a Veselin Minev. Intanto rientra in area di rigore, nella propria area di rigore Mikhailov. Giaccherini di testa, può solo mettere in fallo rigore italiana. L'angolo di Delev di testa, Andrea Pirlo. Attenzione, ancora una chance forse per la Bulgaria. Consulta il cronometro Velasco Carvalho, la deviazione di testa di Bonucci, poi il tentativo di Popov. Всички най-високи футболисти от нашия отбор, който ръстово не е по-високо. Този надарен в наказателното поле, разбъркване. Топката излиза в ъглов удар, още един такъв. Малко футболисти в бели фанелки в наказателно поле. Иван Иванов, там щеше да е и Бодуров, ако беше на игрището. Успява да изчисти Корнелиус. Сега... Никакви проблеми за Чех. Трибуните. Ъглов удар за България. Аут. Трибуните на стадиона в Прага. Георги Илиев центрира. Добро подаване. Иван Иванов, след това Ивелин Попов. Засада. Георги Миланов ще центрира. Ето го и неговото подаване. Кюшман, но Дяков засича топката. Ъглов удар за състава на България в ляво от вратата на Андерсен. Центриране в наказателното поле. Топката за Георги Миланов. Скача обаче по-добре пласиране. Кяр успява да ликвидира тази опасност. Хубаво е, че Минев успя да изпревари Рома Дауна. Напрежението обаче остава за България. С десния крак на Тонев. Ъглов удар през вратата на Андерсен. Разбъркване, Иван Иванов не успява в последния момент там. Влярия всичките мачове, които Любо водеше отбора до този момент. Ето го това центриране. Иван Иванов стреля с глава. Отново към Иван Иванов е насочена топката. Но разбъркване, успяват арменците да изчистят. След това Иван Иванов стреля с левия крак. Ударът му е блокиран. Манолев силно се поведе тази топ. ضربة ركنية أفضل أصحاب الأرض في مباراة اليوم والطليان يدافعون
ويعتمد مجلدات تأتي وتتحدث عن الهدايا الجميلة في كرة القدم الإيطالية. أنت بحاجة إلى ساعات وساعات. في عام 97 وكانت مباراة الأولى، وشارك في كأس العالم في فرنسا، وهذه خطيرة ولا زالت. ولاحظ أن بلغاريا في إيطاليا متقدم بهدفين لهدف واحد، لكن لا شك في ذلك يتحمل جزء كبير من مسؤولية الهدف المسجل أولا في مباراة اليوم. محاولة من جانب أوزفالدو جاكاريني في مباراته الدولية الثالثة بقميص المنتخب الإيطالي. كرة من ضربة ركنية تبعد الآن عند الدقيقة 60. هذا يعني كلها سجلت في الشوط الأول في مباراة اليوم. عندنا كرة من ضربة ركنية عالية بهذه الصورة، بصوت عال تسألون عن الحال. هذا هو الحال. خطيرة. شوف من المرات النادرة روما والإنتر مصابا، وعند التعادل بهدفين لهدفين مباراة الأهداف الأربعة، ولكن لا زالت الآن الكفة للبلغار في الكرات الماضية. صافر على وجود خطأ في الكرات الماضية. الخطرة الميدانية لبلغاريا. إيطاليا هي من تدافع في جل فترات شوط المباراة الثاني، والكرة الآن بها